Здравейте! Днес ще ви покажем 5 начина да се откажете от цигарите с стил. Номер 5. Номер 4. Всеки път, когато ви се препуши, си удържете по един пръст. Номер 3. Купете си куче. Няма да ви помогне, но е яко. Номер 2. Накарайте някой приятел да сложи пиратка с една от цигарите ви. След това отново да я върне в кучията. Така, когато ви се препуши, ще ви е страх, защото може да оцелите цигарата с пиратката. А и в 99% от случаите приятелят ви ще сложи пиратка в всичките ви цигари. Така че... Номер 1. За да се откажете от пушенето, трябва да се заредите по нещо друго. Например, пиенето. Това беше от нас. Следващия път ще ви покажем 5 начина да се откажете от пиенето. Край! Здравейте! Днес ще ви покажем 5 начина да се откажете от цигарите с стил. Номер 5. Номер 5. По-скоро тази ще го кажа. Аз мога да пазим. Номер 5. Се удържете по един пръст. Номер 3. Купете си куче. Няма да ви помогне, но е яко. Номер 3. Номер 3. Пиратката с цигарата. Номер 3. Номер 3. Номер 3. Номер 3. Да пак. Номер 2. Всеки път, когато ви се препуши, се държете пиенето. Така, всеки път, когато ви се препуши, ще ви е страх. Защото може да оцелите пиратката с цигарата. Казах край.